Здравейте! Днес съм тук да ви мотивирам. Просто да бъдете по-енергични, по-готини, по-слънчеви, по-усмихнати и по-лъчезарни. Защото живота е пред вас. Трябва да добавите малко емоция към всеки един ден. Дали ще бъде вечерта, преди обяд, сутринта, няма значение. Важното е да си го правите готино. Защото всеки има моменти, в които му е куцо, настроението му е паднало. Просто трябва да се раздвижите, да направите някое друго движение, упражнение, разходка, да мръднете някъде, за да може кръвта ви да почне да циркулира по-бързо и за да може вие да се заредите с енергия. А не да пиете кафе и то да ви свали и съответно като ви свали, няма да ви е готино. Затова ви призовавам, като нямате енергия, да си я вдигате. Дори няколко дълбоки вдишания пак помагат. Или подскоци. Важното е да раздвижите енергията. Т.е. да раздвижите себе си. Защото ако не раздвижите себе си, енергията ще стои заспала. Чао, лека вечер!